Николай Николов, Паскал, истинско име, Николай Димитров Николов, роден през 1961 година. В Димитровград, е дългогодишна фигура в сянка от региона на Хасково, станал известен в медиите и сред службите с участието си в мащабна схема за контрабанда на цигари. Неговата дейност има дълга история, започваща още в края на 80-те години на миналия век. Паскал започва кариерата си като митничар на ГКПП, Капитан Андреево. По информация от разследващи журналисти, именно в този период той е вербуван като сътрудник на бившата държавна сигурност. В резултат усвоява и внедрява методите на организирана държавно контролирана контрабанда. След промените през 1990-те години, той напуска системата и изгражда собствена схема за нелегален внос на цигари. До средата на 2000 години, мрежата му вече изпреварва по мащаб мрежите на известни криминални фигури като Константин Димитров, Самоковеца и Иван Тодоров, доктора. През 1995-2015 години според публикации, през пункта Капитан Андреево минават невидими камиони с контрабандна стока на стойност над 100 милиона лева годишно. Паскал създава стабилна мрежа от подкупени митничари и посредници. Една от емблематичните фигури в мрежата му е Петя Банкова, бивша служителка в митницата, както и братята Стефан и Марин Димитрови, също от Хасково. След 2015 година Паскал започва да прекарва основно време в Северна Гърция, като често е засичан в къмпинг край Кавала, където държи луксозна каравана. Оттам, според службите, продължава да координира незаконния трафик. През 2021 година за първи път на негово име се появява легална фирма, Н6 ЕООД, регистрирана с капитал от 100 000 лева. Въпреки значителния капитал, фирмата не развива публична стопанска дейност. Паскал наема цял етаж от луксозен хотел в София, където регистрира адреса на дружеството. Това е единствената фирма, свързана с него по официални данни. През 2023-2024 години Паскал е обект на ново разследване от страна на ДАНС и прокуратурата. Повдигнати са обвинения за участие в организирана престъпна група, контрабанда, укриване на приходи и корупция. Отново се предполага, че се укрива в Гърция. Професионален път работи в системата на агенция «Митници» от края на 90-те, през 2017 година оглавява сектор «Борба с икономическите нарушения» на ГКПП, Капитан Андреево. Как влиза в схемата, според ДАНС и прокуратурата Банкова започва да осигурява зелени коридори за транзит на безакцизни цигари, срещу всеки преминал камион се е събирала такса, пари в брой. В разследването е документирано, че за периода 2022-2024 година са преминали над 600 камиона с нелегални цигари към ЕС, организирани от Паскал и хората му. Обвинения, участие в организирана престъпна група, длъжностно престъпление и контрабанда в особено големи размери. Делото е внесено в специализираната прокуратура през април 2024 година. Марин Димитров, известен като Ярата. Бивш митнически служител, впоследствие бизнес-посредник между трафикантите и корумпирани чиновници. През април 2024 година е задържан при акция на ДАНС и КПКОНПИ, обвинен, че е финансирал канала и е разпределял подкупи. При обиска са иззети пачки евро и списъци с номинали. Остава в ареста, след като съдът оценява причинената щета на над 30 милиона лева. Според прокурорските показания е давал 250 000 евро гаранция за назначаване на свой човек в ключов митнически пост. Стефан Димитров, синът. Работил кратко в частна логистична фирма, според разследването е наследил връзките на баща си и е действал оперативно, уреждал маршрути, шофьори и документи. В показания пред разследващите твърди, че е предавал част от печалбата от контрабандата. На политическо ниво сам признава, че 20% от всяка пратка оставали за Петя Банкова като такса спокойствие. През декември 2024 година съдът го пуска под подписка, но разследването продължава. Как изглежда схемата, накратко? 1. Паскал организира трафика и капитала. 2. Марин Димитров плаща комисион на митничари и поддържа контактите. 3. Петя Банкова и още двама служители осигуряват безпрепятствено преминаване през Капитан Андреево. 4. Стефан Димитров координира шофьори, маршрути и фалшиви документи.
5. Част от печалбата се изпира през фирми еднодневки и чужди сметки. Кои от властта ги пазели? 1. Бившият министърът на вътрешните работи Бойко Рашков. В разследвания се споменава, че Рашков е оказвал влияние при назначенията в МВР, които благоприятстват интересите на Паскал. По негови показания, Марин и Стефан Димитрови са се свързали с него през 2021 година, когато той е бил в кабинета на министър-председателя. Вместо това, се появява нов шеф на полицията, който е бил по-благосклонен към схемата, Венцислав Кирчев. 2. Опит за назначаване на Ченге по поръчка. Според свидетелски показания от ДАНС, групата е предлагала подкуп до 1 милион лева, за да бъде назначен Кирчев като шеф на полицията. Целта е била да премахне граничаря 1, който пречи на Паскал. 3. Пряк контакт с главния секретар на МВР. Марин Димитров, Ярата, е бил медиатор между Паскал, бившата шефка на митниците Петя Банкова и Живко Коцев, главен секретар на МВР. Показания сочат, че са били вербувани инсайдери в МВР, осигуряващи чадър над контрабандата. Сводка на връзките. Лице, роля, доказателства. Бойко Рашков изградил портал за назначение, разкрито в показания, че е бил използван за поставяне на свой човек. Марин и Стефан Димитрови, връзката между Паскал и властите, вербували служители, пренасяли подкупи, участваха в разпределението. Венцислав Кирчев, поставен шеф на МВР, назначен срещу подкупна схема за 1 милион лева. Заключение. Да, определени служители и чиновници в МВР и митниците активно са участвали или са били улеснявани от Паскал и хората му. И самият Бойко Рашков, макар и бивш, се оказва ключова фигура, поради своята позиция и моделирането на структурите на властта в подкрепа на схема, облагодетелстваща контрабанда. 1. Кметът по време на схемата. Георги Иванов беше кмет на Хасково от 1999 до 2015 година. Той стои зад изграждането на монумента Света Богородица и 4 мандата управление. Именно по негово време се засили нелегалният внос на цигари. Каналът на Паскал набира пълна сила именно от 2000 до 2015 година. 2. Има ли връзка с Паскал? Няма официални данни, че Георги Иванов е свързан пряко с схемата на Паскал. Обаче, по време на неговите мандати митницата, където схемата е процъфтявала, е била фактически под неговото местно управление. Така се създава възможната среда за покровителстване, дори ако Иванов не е участвал лично. През 2015 година той беше осъден условно и забранен за обществена длъжност, заради разрушаването на стария затвор, паметник на културата, не поради пасост с контрабанда. 3. Какво загуби Хасково? 1. Източени приходи, милиони левове са отишли контрабандно в джобовете на организаторите. 2. Разрушени работни места, легални фермери, търговци, транспортни фирми са засегнати от нелоялната конкуренция. 3. Намалено доверие в институциите, хората виждат, че може и да мълчат. 4. Етикет на безконтролен град, Хасково често е споменаван като контрабанден хъб, което вреди на имиджа му. 3 ключови въпроса за Хасково. 1. Каква отговорност носи местната власт, ако подобни канали се развиват под тяхно управление, дори без пряка намеса? 2. Можем ли да се доверим на поръчки, инспекции и обществени дейности, когато покровителства са в основата на системата? 3. Какво следва от тук нататък? Има ли реформи, които да върнат на хората контрола и достъпа до бюджетните средства? Окото на Хасково пита. Ти знаеш ли?